Видях жена в купето, която ми се усмихна. Загледа се в лицето ми, сякаш се познавам от години. Аз не я разпознах и се усмихнах. Тя отвърна с усмивка, без да разтваря устни. Имаше мило изражение. Влакът тръгна и пътешествието започна. Здравейте. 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 Казвам се Милен Пенев. На 23 години съм. Живея в София. Дълго време, през тинейджърските си години, въобще с никакво изкуство не се занимавах. И мога да кажа, че това беше най-сивия период в живота ми. Сега, поглеждайки назад, съм търсил нещо силно, но не знаех какво е. И реших, че трябва да отида да живея на село, сам. Имах неща, през които трябваше да мине. Имах време да се свържа с себе си и разбрах, че това, което аз специфично се нуждая, като всеки си има различно нещо, моето беше изкуството. Кога започнах да се възхищавам на изкуството беше, когато баба ми, тя ме научи да рисувам, първо ме научи да пиша, да смятам, неща, които мразех тотално, но първо ме научи на това и след това каза ми, ето ще те научи на нещо, което е чисто за тебе, не е само за живота. Интересно нещо е как картините ми идват. Толкова е прекрасно, защото е като начин да се свърза с мистичното в живота. Защото на мен понякога картини ми се случва, все едно ми ги дават от някъде. Да изведнъж бавам една картина, трябва да нарисуваш. И преди да заспя, просто ми влезе в главата като видение. И реших, че трябва да нарисувам картина, в която една жена седи на кон и казва на някой да не прави нещо. Песните е различно нещо. Никога не съм чувал цяла песен или нещо подобно. Просто някаква конкретна емоция, която съм почувствал, дарена с някакво приятно звучение в главата ми. Хващаш китарата и нещото, което ти наподобява на това в главата, е от нещото, което тръгваш. Мелодията, точно тези акорди, тези ноти. И около нея започваш да градиш това, което първоначално ти е дошло, само като чувство. Cause you are my soul. Cause you are my soul. Филма, който създадохме, най-прекрасното нещо, което последно съм изпитвал. Филма беше ясно създаден с идеята за това да се опита да даде на един човек. Важно е да споделяш на хората, които са най-близки до теб, дори да те страх. Виждам вече всичко като начин, в който мога да достигна до хора. Не мога да бъда по-благодарен за това, че съм и тук. И това да мога да кажа на някого, хей, аз съм тук и аз чувствам, и аз съм човек. Виждам светло бъдеще, виждам любов и мир и красота в нещата, които ме очакват и ни очакват, защото се намираме във време, в което наистина вярвам, че имаме шансове да поправим грешките на минали поколения. Вдъхновение намирам няма да ги изборявам, защото са сякаш едно нещо, но до сега намирам, че никога не съм можел да създавам изкуство свободно, ако не обичам жената до себе си. Аз съм никой без нея. Не мога да създавам и да се чувствам добре, без да имам жена, която ме обича. Спасението на мъжа е в жената и жените ще спасят света. Поне спасих моя.